И така. Здравейте отново. Аз съм Доги Ларс. И днес ще играем FIFA. Не съм много добър от трансфери, но сега ще играем Изона. Трябват ни 7 точки и ще вземем 800 коинс, 11 за 1000 коинс и 14 за 1300. А ето и купата, която ще вземем. Виждате, поиграл съм малко. Имам и хубави играчи. Още много играчи. Но ми кажете как да си сменя човека. Самия човек. Ако знаете, пишете коментари и нека започнем матча. Ще играем мачовете, няма да ги скипваме. И така, нека започнем. След 6 или след 7-8 месеца ще имам и компютър и ще снимаме от компютър. И така, нека започвам. И това тук е първия гол. Не успях. Аз играя целите мачове, тъй че няма да се сърдите, няма да скипвам. И ще казвате на какво да снимам. Правим един пас. Тук имах възможност за пас, но я пропуснах. А и между другото, може да не вкарам толкова много голове, защото играчите ми са изморени, защото играх турнир преди малко, преди 5 часа. Тук малко проблем. Виждате, отборът ми е добър. И ето го първият гол. Постма отбеляза нашия първи гол. Виждате каква атака просто. Минава през защитата, шутира и вкарва. В 19-та минута на матча, в 20-та по-скоро. Ако се чуете, един нападател ми е най-добър тук. И тук топката беше отнета. Е този нападател, който в момента играх, допреди малко играх с него, е най-силният. Тук обаче може и този да вкара. Ето. Руднес. Руднес, шутира и това е гол. Ето го и вторият гол от Руднес. Виждате просто невероятен пас. Излога и шутира и вкара. Просто невероятен гол. Който е в 32-та минута на полувремето. Тук става малка разбъркотина.
Идва. Тук се тръгва, тук се подава, тук се минава между двамата. Ето така, штрак. Обаче тук изгубихме топката. Не върнахме си. Тук чудесен пас. Но топката беше провалена, беше отнета. Както искате му казвайте. Така. Малко свършва по времето. Ето. Виждате, двама на. И така, тук топката бива отнета. Тук има за гол, но топката бива ударена във вратаря. Вратаря спася. И така. Тук пас. И да. Това мобизин ще го сложим тук. 6 минути. Защото се бъгва като игра. И така. Виждате тук. Се бъгна всичко. Можахме да вкараме. Естествено, добра игра от нашите. Тук дали ще има трети гол? Ами, ето го и третият гол. Не. Трябваше още по-напредък. Трябва. Така. Ако знаете колко много англичета съм вкарал. Тук шанс за гол, но не успешен. Тук шанс за гол, още един. И това е голът. Не видяхте, англиче беше. Днес той ме е гол майстора. Виждате просто какъв невероятен гол. Успяхме да преминем през тази защита. И естествено шутирахме и вкарахме англиче. Не вкарахме англиче. Извинете, моя грешка. Така те правят смяна в почти края на матча. И така, ние ще ги победим с 100%. Няма нищо тук. Игра с топка беше, чиста игра. Както искате го наречете. И от тук шанс за гол. Но не е успешен. Ще има корнер. И не. Още един неуспешен шанс за гол. Така, тук много лесно могат да ни изиграят. Но ние сме добри. Не знаем всичките им ходове. Така. И матчът приключи. Печелим с 4-0. Не 3-0. Виждате, левел 3 съм. И ето го нападателя, ако се чуете кой е нападателя ми. И така, това мисля да е за този епизод. Имаме вече 3 точки. Ще видя колко е времето и ще видим дали може да направя още един матч. Не, няма да можем явно. Времето е 9 минути. Добре, приятели, това ще е края на този епизод. И до следващия път. Тогава вече ще видим какво ще правим. Може да играем между друго. И довиждане!